Колко много таленца. Единствено се моля да не спукам гума. Само за това се моля. Защото ако е така догоре, ще го кача. Здравейте, приятели! Намирам се над село Тъжа и се насочвам към Кадемлийското пръскало. Тоест, сещате се, че ще се кара офроуд по Русалийския проход. Нямам търпение, доста се вълнувам, така че останете с мен. Със сигурност ще кача адреналина, това е ясно. Съвсем очаквано беше. Но това е идеята. А пък по-нагоре очаквам много красиви гледки. Ето, започва да се откриват гледки. Обаче е много дръсливо. Няма как да видите и баира. Камерата никога не хваща баира. И е доста каменисто. Дано да не спукам гумача, както съм сам. Не е добра идея. Не би било добре, ако спукам гума. Вече се изпотих. Единствено се моля да не спукам гума. Само за това се моля. Защото ако е така догоре, ще го кача. Оха, тук е малко по-хард. Браво, фривинче! Браво! Браво, моите момче! И тук си заслужава да се спре човек. Ха-ха! Леле! Какъв камък само! То си е скала. Ето и едно стадо крави. Има от всичко общо взето. Айде, кравичке. Свещеното индийско животно. Не трябва да се плаши. Айде, таленца. Колко много таленца. Поне 10 теленца. Поне. Кравичка. Повече са от 10 теленца. Ето го. О, величествен. Гледката към него също. Пред него. Величествен. И определено усещането е по-сладичко. При положение, че успях. Справих се с този маршрут. Друг колега моторист. Кадемлийското пръскало се намира на 1356 метра надморска височина и забележете, водният пад е цели 77 метра, което го прави един от най-високите водопади в Централен Балкан. И водите му се вливат в река Тъжа, която образува това уникално красиво тъжанско ждрело. Определено си заслужаваше изпотяването.
Това беше. Сега се насочвам към Еленската базилика. Близо до Сопот. Но първо най-вероятно ще ям. И да не забравим, че имам 18 км офроуд на връщане. Поне на спускане. Надявам се да е една идея по-лекичко. Спрях да си почина малко и да се насладя на тази панорама. Оказва се, че спускането въобще не е по-лесно от качването. Мотора се мята наляво надясно, хем съм спаднал на лягането в гумите, но малко да подишам и продължавам. Така хубаво се наядох. Хапнах една пица капричоза и възстанових силичките. По път към София обаче има една базилика, Еленската базилика, построена през 4 век. Тя е ранно християнска. И просто нямаше как да не я посетя. Само на километър от отбивката, така че отивам. Тук някъде трябва да бъде. Така на картата се пада ето там. Че интересно място. Еленска базилика. Национален паметник на културата. 4 век. Ранно християнска е. Както виждате, тя е доста срината. Сега ще ви обясня защо. През 1700 година Яхия Паша заповядва на аскера да я бомбардират, да я обстрелват с топове. Каква точно е причината, не съм наясно. Базилика. Имаме манастирски помещения, крепостни стени. Ето останките. Иначе самата базилика е била 3-корабна. Сега ще пипна историята, както винаги. Това явно са останки от колони. Ще търся някакви надписи. Историята. Какви красиви арки. Тук има надпис. Нищо не разбирам, естествено. Каква вандалщина? Защо да го обстрелват това място? И това е в края на 17 век. Началото на 18. Знаете, че през 1705 дживджието или така наречения кръвен данък е отменен от султана. Тоест би трябвало по това време вече османците да са така били по-кротички, да се цивилизовали малко, ама има някаква причина. Жалко. Добре, приятели, това беше всичко от мен за този ден. Наистина беше страхотен ден. Аз лично съм много доволен, защото успях да се кача до Кадемлийското пръскало. Честно казано, очаквах да не успея. Или поне имах съмнение, но успях. Заснех и тази красива базилика или поне остатъците от нея. И мисля да се прибирам. Благодаря ви за вниманието и ще се видим отново много скоро. Чао!